поглед към търговията на европейските пазари и информация от колегите от Bloomberg London. Европейските пазари растат днес. Да научим повече за търговията от Анджела Фелисиано от Bloomberg в Лондон. Здравей, Анджела, какво ново? Добър ден! Европейските индекси са предимно на зелено в началото на сезона на отчетите. Акциите на LVMH се повишиха с 3,2% в Париж, след като обявиха ръст на продажбите в първото тримесечие, което показва възстановяване на луксозния център от сектор от пандемията. Германският софтуерен гигант SAP повиши целогодишната прогноза, воден от облачния бизнес. В Азия кредитните пазари се стабилизираха след натиск от резкото разпродаване на един от най-големите менеджери на лоши кредити в Китай. Очакванията за силни печалби повишиха ралито на пазара. Инвеститорите следят развитието на ваксините и изглеждат уверени, че възстановяването остава наред с подкрепата на централните банки и държавните разходи. Преди Wall Street очакваме отчетите на JP Morgan, Goldman Sachs и Wells Fargo. Американските държавни облигации, доходността при 10-годишните е на 1,64 след успешната продажба на 30-годишни облигации. При суровините WTI и Brent са с повишение, след като Международната енергийна агенция повиши прогнозата за търсене на петрол в света. Биткоин е над 64 000 долара, още един исторически връх, преди Coinbase да излезе на пазара в Nasdaq. Приятен ден! Thank you very much for this information, Angela. Това беше Анджела Фелисиано от Bloomberg London с информация за търговията на европейските пазари.